инициатор и създател и част от общия ход е да развие дигиталната индустрия в Централна и Източна Европа. Прави, защото дигитално означава конкурентоспособност. Всеки бизнес става по-конкурентоспособен, защото може да се рекламира по-добре, защото може да прави по-успешен маркетинг, защото може да покрива много повече пазари, отколкото ако работи само тук и в своя град, например, или в своя гараж, ако е малък бизнес. Така че диджитал, за да не се задават хората, защо толкова много евангелизираме, диджитал означава конкурентоспособност. И на България това е повече нужда от всякога. Аз съм щастлив, че вице-президента на BBC Том Бауман нарече Уебит най-добрата реклама на България като инвестиционна дестинация. Щастлив съм, че бюджетите, които бяха отделени от нашите медийни партньори на стойност над милиони и половина евро, носеха бранда Уебит София, България. Те вървяха в най-големите медии в света, които са ни медийни партньори, най-големите рекламни мрежи в света, които са ни медийни партньори. Така че се надявам да успее и България да се възползва от това, макар всичко това се случва без стотинка инвестиции от българското правителство и сме горди, че успяхме да постигнем като една истинска чиста бизнес инициатива. Какво се случва в България? Обща информация. Миналата година оборотите в диджитал и Академия обяви, че са на стойност около 20 милиона. Като в диджитал означава дисплей и сърч, т.е. реклама във вид на банери и реклама във вид на позициониране в търсещи машини. Тази година нашите очаквания са цифрата да достигне 30 милиона. Като този ръст идва както от използването на повече онлайн реклама, така и ръста в реклама в